Здравейте! Аз съм Любомир Валентинов Любомиров от 10-я клас и днес ще ви представя ревю на презентацията ни от проекта за Националната олимпиада по информационни технологии на име МЕК. Нека да започнем с ревюто. За създаване на презентацията използвахме програмата Microsoft PowerPoint 2013, част от пакета Microsoft Office 2013. Тази програма е предназначена за създаване на презентации и освен основните функции, които предоставя за създаване на една обикновена презентация, Microsoft PowerPoint предостави допълнителни инструменти и функции, с които може да направите вашата презентация по-интересна за представяне. Презентацията ни се състои от интро, навигационни слайдове, основното съдържание, което е разделено на 3 подчасти, и от последен слайд, в който се намира информация относно презентацията. Нека да разгледаме нашето интро. Ето какво представлява то. Това е нашето интро. В него имаме заглавие и подзаглавие. А ефектът с лентата, минаваща зад кружката, е доста интересен, но изключително лесен за направа. Единственото, което сме направили е, че сме дублирали снимката от фона и от нея сме изрязали кружката с помощта на инструмента за премахване на фона. Оттам сме взели фигура с формата на правоъгълник и сме я подравнили така, че да си пасва с фона, след което сме я направили в сив цвят и оттам сме сложили прозрачност 40%, за да може кружката, която сме изрязали, да изпъква за сметка на задния фон. Оттам взимаме фигура отново с формата на правоъгълник и я правиме тънка в бял цвят, след което с помощта на функцията за прехвърляне на фигурите на заден фон я слагаме зад кружката, след което дублираме и слагаме втори правоъгълна лентичка по-скоро, до подзаглавието, добавяме определените анимации и се получава този ефект. И това е нашето интро. Нека да преминем към основното съдържание на презентацията, което е разделено на 3 основни части. Кратка история, представяща ситуации, в които продукта може да се използва, технология и устройство и начин на използване и допълнителни употреби. Да разгледаме първата част, която е историята. Два са фоновете, които сме използвали за тази част от презентацията. На светла планина, когато случай е добър, и на мрачна планина, когато случай е неблагоприятен. За да създадем фигурите, сме използвали мобилното приложение Bitmoji, след което сме направили скриншотове и с помощта на USB преход сме ги качили на компютъра. Оттам в PowerPoint с помощта на инструмента за премахване на фона сме премахнали фона и за всеки слайд сме ги подредили в съответната позиция. Втората част от основното съдържание е разделена на 2 подчасти – технология и устройство. Нека да видим първата подчаст – технологията. Тя представлява единичен слайд, в който с помощта на фигури сме направили графичен модел на кейса и на процесите, протичащи в него. Втората подчаст представлява съвкупност слайдове, като всеки слайд представя определен компонент от веригата, като така втората част обособява устройството на кейса. Разбира се, има компоненти, описани в повече от един слайд, като динамото и диода. Всеки от слайдовете следва един принцип – заглавие, текст и снимка на компонента. С тази разлика, че снимките и заглавията на отделните компоненти са представени по различен начин. Третата част се състои от 2 слайда, като първият описва как се използва кейса, а вторият в какви допълнителни ситуации може да се използва. Когато една презентация съдържа повече от 5-6 слайда, преминаването и връщането от един слайд към друг става доста по-бавно, което не се отразява добре на самата презентация. Ето защо в презентацията ни сме включили навигационни слайдове и менюта за по-улеснено сърфиране между слайдовете. Във всеки от нашите слайдове има навигационни бутони. Някои за преминаване от единия слайд към следващия, докато други те водят към съвсем различни слайдове с различни позиции в презентацията. За да направим така, че слайдовете с информационно съдържание да не са претъпкани с навигационни бутони, решихме да създадем навигационни слайдове. В нашата презентация се съдържат общо 9 навигационни слайда. Главното навигационно меню, слайда за технологията и устройството на кейса,
слайда за устройството, в който се съдържат всички компоненти на кейса, както и 6 почти идентични навигационни слайда, всеки от които се съдържа след съответния компонент на кейса. Всеки от тези 6 навигационни слайда съдържа 5 навигационни бутона за главното навигационно меню, за слайда с технологията и устройството на кейса, за слайда за устройството на кейса, за последния слайд, както и бутон, с който може да се върнете към слайда, от който сте дошли. Например, ако сте дошли към навигационния слайд от слайда за кондензатора, може да се върнете към слайда за кондензатора, използвайки бутона в горния ляв ъгъл. Но ако сте дошли от слайда за диода, например, не може да се върнете към кондензатора, а само към диода, т.е. от слайда, от който сте дошли. И поради тази причина съществуват 6 навигационни слайда, тъй като всеки се отнася за определения компонент. В последния слайд се намира информация относно презентацията, като автори, ръководител по информационни технологии, училище, материал за презентацията и друго. Ефектът, който сме използвали, се нарича кредит.